Ще се видим след малко. Говорим си тук с колегите за Трифон Иванов и така по-добре някакви... По-добре, как звучи? С песни да го изпратим. Такива... Спомняш ли си кога се видяхме, аз поне бяхме хъшли, кога се видяхме за първи път с него? Аз го познавам отдавна. Ти кога си го видял, не знам. Заедно, когато го видяхме за първи път, бяхме в Велико Търново, в един хотел. Мисля, че имахме концерт в спортната зала. И тогава ти и Трифон Иванов, не знам защо, беше сюрреално. Какво беше? Сюрреално беше. Сюрреалистично се казва, не сюрреално. Искаш да кажеш сюрреалистично. Може и сюрреално да се каже, сюрреалистично. Добре, да не спорим сега. Добре, двамата странно, че цяла вече дискотеката... Нека да ти кажа, тогава на Любо Дилов, сина му, Иван, той беше малък още, много искаше да се види с Трифон Иванов, който за него беше, как да ти кажа, невероятно, това беше